Здравейте и от мен. Първо благодаря на Фондация Смарт, че ме поканиха, и на вашата директорка за гостоприемството, което наистина е рядко, и на вас, че сте тук, независимо какви са мотивите ви. Аз ще започна по-отдалече. Първо ще ви кажа какъв е проблема, защо е важно сексуалното образование и едно от възможните решения и как вие може да се включите в него. България, за съжаление, е на челото на всички негативни статистики, свързани с сексуално здраве на младите хора. Ще се опитам да не ви отекчавам много, но много държа да илюстрирам какво означава това. Това означава, че докато 76% от българките не одобряват аборта, ние сме на първо място в Европа по брой аборти и раждания при младите момичета. ХИВ и СПИН, което е, нали, so last season, обаче за миналата година, с 2014 година, всеки 9 от 10 заразили са се заразили по сексуален път. Докато преди 3-4 години това е било след инжекционна употреба на наркотици. Още за ХИВ, над 50% от заразилите си са млади хора на възраст между 15 и 29 години. Включително миналата година има регистриран случай на 13-годишно момиче. България е на второ място в Европа в трафика на хора. Като тук статистиките са много трудни, но цел номер 1 на трафика на хора е сексуална експлоатация. Всяка четвърта жена у нас е била жертва на насилие сексуално от страна на партньора си. Причините за това е, че след младите хора, след тинейджерите като вас, масово шестват заблуди, като да не може да се забременее при първия път. Ако се измия след сексуален контакт, всичко е наред и с нищо не мога да се заразя. И много други. И причините за това са, причините са няколко, но причина номер 1 е, че в училище няма сексуално образование. Сексуално образование е такова, каквото то трябва да бъде. Тук ще дам само за пример Холандия преди 70-80 години е била на първо място по аборти в Европа. Само че там си казва, това не е окей, и това, което правят сексуалното образование задължителна част от учебната програма, и в момента те не само, че са на последно място по аборти, но и най-сигурният метод за предпазване от сексуално предавани инфекции и нежелана бременност се нарича холандският метод. Сексуалното образование трябва да започва в предучилищна възраст и да продължава до 12 клас. Започва се с хигиена, възпитаване на хигиенни навици, на опознаване и разбиране на собственото тяло, кое, къде, за какво служи, разлика между нейното и неговото тяло, промени в пубертета, външни, вътрешни, емоционални включително. И чак тогава вече се стига до секс, контрацепция, предпазване от нежелани зарази, инфекции и бременности. Включително се стига и до възпитаване на родителски умения. Сексуалното образование не е само анатомия. То възпитава и създава умения за взимане на правилните решения за вас във всяка една ситуация. Той ви дава информацията, от която имате нужда, и ви учи, например, да може да устоявате на натиск, да може да казвате не, когато имате нужда от помощ или съвет, да знаете къде и как да ги намерите. Това са много ценни умения, които веднъж придобити, освен към сексуалното си здраве, може да ги приложите във всяка една друга сфера в живота си. Сексуалното образование е възпитаването и създаването на толерантни и отговорни хора към себе си първо и после към всички, с които общувате. Но какво правим, докато сексуалното образование стане такова, каквото трябва да бъде в България? Едно от решенията, по което аз работя в момента, е онлайн платформа, която да казва всичко, целта е да е изчерпателна, което трябва да се знае за сексуалното здраве, така че да можете да взимате правилните решения, да сте добре информирани. По-специалното при нея е, че освен че е надежна и изчерпателна, е, че е много
проста, ясна, кратка, всичко е обяснено по изключително достъпен начин и е позитивна и приятелска. Преди да се стигне до нежеланите ефекти, които искате да избегнете, тя говори, целият тон, който минава през нея е, че сексът е окей и всички го правим. И оттам нататък дава информация как да взимате решенията за сексуалното си здраве. Това е абсолютно работен вариант, който няма никакъв дизайн в него. За момента сайтът, така наречената бета-версия, е черно-бял. Той се състои от две части, най-общо казано, енциклопедична и медийна. Енциклопедичната е разделена на 12 подобни категории, които, ако кликнете и влезете в женското тяло, мъжкото тяло, безопасен секс, се отварят на много малки парчета информацията, чисто информативно, това, което трябва да знаете, което ви е интересно, любопитно. Медийната част ще се състои от истории, новини, сексът и науката, блогове и така нататък интересни, весели неща, които отново са изцяло свързани с сексуалното здраве и сексуалния живот на младите хора. Друг един пример, примерно ако влезете, пак казвам, няма никакъв дизайн в момента. Това няма да изглежда така. В момента има само ужасно много съдържание, което сме измислили как да седи. Например, ако влезете в сексуален тормоз, може да прочетете съвети какво да правите. Какво да правите в най-лошия случай, ако ви се случи, за срама и вината, които вървят с сексуалния тормоз или насилие. Може да се случи на всеки, включително и на момчетата. Например, ако отидете в сексът и интернет, също много важна тема, защото предполагам, вие прекарвате огромна част от времето си онлайн. Почти във всяка секция има често задавани въпроси, има съвети, има правила, говорим за рисковете и включително, защото всички го правим, има съвети и как да се държиш, как да флиртуваш, как да си готин онлайн. Друг пример е, това е част от често задаваните въпроси в секция девственост. Освен какво е девственост, как можеш да загубиш девствеността си, можеш ли да разбереш дали една жена е девствена, кликаш и се отваря отговора, ако ти е интересно и каквото ти е интересно. Току-що да се увеличи трафика към сайта. Благодаря за въпроса. Как се казва сайт? Това всъщност, което искам много държа да ви поканя и насърчавам с две ръце да направите, ето тези брошурки. Долу в десния ъгъл, тъй като той още не е жив, всеки момент ще стане жив, да влезнете на адреса му, има пасворд, защото в момента се намира на сървъра на тези, които правят сайта, да го разгледате и прочетете. И оттам нататък изключително ще съм ви благодарна да ми пишете, да ми се обадите, както намерите за добре и да ми кажете какво още ви трябва, какво би ви било интересно и полезно да прочетете там, какво ви липсва. Какво мислите за съдържанието, за тона, отношението, езика. Как бихте искали да изглежда сайта, защото както виждате в момента е черно-бял, защото там мненията са дали да бъде с снимки, дали да бъде с илюстрации, комикси, каквото ви хрумва. Всичките сте малки такива. Също така, видяхте, че има често задавани въпроси. Кажете вие какви въпроси си задавате, какво искате да четете там, за какво си говорите помежду си. Също така много ще съм ви благодарна, ако ми изпратите линкове на ваши любими сайтове, там където прекарвате времето си. Не е нужно да се свързани с сексуално здраве или образование. Просто какво ви харесва в онлайн средата. Също така, на мен би ми било много интересно да ми кажете вие къде прекарвате времето си, откъде бихте разбрали за такъв сайт и как би могъл той да се популяризира. Компютърът. Къде? В залата или навънка? Добре. Компютъра, няма смисъл. Резултира на хора. Добре. И да, това е моя имейл адрес, на който може да ми пишете. Има го и телефона ми в брошурката. Както предпочитате, така.